Насладете се на пазаруването с Strawberry.net, повече от 30 000 продукта от над 600 известни марки. Безплатна доставка навсякъде по света. Доставка до над 200 страни по света. Гарантирани цени до 75% отстъпка. 100% оригинални продукти. Безплатен подарък за нови клиенти. Бонуси за лоялност. Отстъпки за големи количества. 24 часа обслужване на клиентите. И още. Ето как става всичко. Правите поръчката. Плащането ви е прието. Получавате потвърждение за поръчката заедно с номера й. Поръчката ви е изпратена в рамките на 24 часа. Ще получите потвърждение за доставката веднага, щом поръчката ви бъде изпратена. Ако не виждате потвърждението за поръчката, проверете папката си спам. Не забравяйте да добавите Strawberry.net във вашата адресна книга. Тук можете да откриете всички данни, които са ви необходими за вашата поръчка. Датата на изпращане и номера за проследяване, както и метода за изпращане. Винаги можете да проследите актуалния статус на вашата поръчка на началната страница на Strawberry.net. Просто въведете номера на поръчката в полето за проследяване и ще видите статуса на вашата поръчка, показан последния начин. Какво не е наред? Направих поръчка на Strawberry.net, но не получих имейл с потвърждение. Не се тревожи, ще ти помогна. Последвай ме. Просто можеш да изпратиш имейл от линка Обслужване на клиенти. Натисни върху Свържете се с нас. Въведи името си. Изберете категорията Статус на доставката. Въведете номера на поръчката си и натиснете бутона Потвърдете запитването. Ще получите отговор в рамките на 1 час. Полезен съвет. Харесайте страницата на Strawberry.net във Facebook и изпратете съобщения оттам. Лесно ще откриете последна информация за най-новите им предложения. Strawberry.net – сигурен, модерен и любим начин за онлайн пазаруване.